Така, здравейте хора! Искам да направя видео, в което се извинявам на всички ютубъри, които съм копирала през цялото време. На Георги долна черта Master BG, на Тошко Гейминг 2 и на останалите там ютубъри, които съм копирала. Искам да се извиня на всички вас, на които съм копирала. Направих си промених си името на канала 101234, защото това ми е любимото име и си промених съдържанието. Този канал ще се качва на различен тип съдържание, влогове, реакции, гейминг, скетчове и страшни истории. Няма да копирам никой, просто ще си правя мои скетчове, мои влогове, мои страшни истории и мой гейминг. Няма да копирам никой, хора, обещавам ви. Ако съм ви прекопирала с нещо, ако съм ви прекопирала с нещо през това цялото време, извинявам се, хора. Извинявам се, казвам ви го с искреното си сърце, че се извинявам. Извинявам ви се, ако ви копирам с нещо. Повече няма да ви копирам, ще се снимам мои неща. И така, хора, аз бях DS1234. Абонирайте се за моя канал с камбанката, оставете лайкче. Искам да го оставите това лайкче и да го струшите от бой. След това да споделите видеото с приятели, да оставите мил коментар. Извинявам се на Тошко, че го копирах ония ефекта за емоджитата. Извинявай, Тошко. И на Георги Master BG се извинявам, дето му копирам обработката. И ако получа още някой хейт от тия хора в моя канал, ще ги банна. Ще ги банна тия хора и ако получа хейт в моя канал, ще банна всички хора хейтери и после така. И от мене чао!